They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after Рейвън? Apple. Рейвън? Apple. Епъл и Рейвън имаха проблем. Като редакторки, те трябваше да имат обща визия за годишника на класа. Но напоследък те имаха разногласие за всичко. Apple. Рейвън? Защо не измислите как да се разберете? Трябва да има начин. Да, има един. В страната на чудесата ние бихме устроили дуел. Дуел по крокет. Който спечели играта, ще стане главен редактор. Загубилият ще трябва да отстъпи. Ще участвам, ако участваш и ти. И още как! С стиковете призори! Apple, Рейвън, знаете правилата. Аз ги измислям в движение. Мади, ти си вратарката на Рейвън. Бъни, ти си с Apple. Топката трябва да мине през вратата за точка. Обърнете се, направете 10 крачки и начало на играта. Добър удар, Рейвън. Перфектно за снимка. Жалко, че не искаш да има такива в годишника. Ако питаш мен, това е за годишника. Наказание! Искам да се покажем в най-добрата си светлина, като тази снимка на най-верните ни вратарки. Докато хъркат са по-интересни. Победителят ще решава. Добре, да приключваме тогава. Наравно сте! Представям ви главните редакторки на годишника Apple и Рейвън. Най-после отивам да си легна. До утре! Знаех си, че ще се разберете. С редактори като вас това ще стане най-добрият годишник до сега. Ще участвам, ако участваш и ти. И още как! Може би момичетата все още нямат общо виждане. Но поне ние ги виждаме заедно усмихнати.